Здравейте! Днес ще ви покажа един маникюр. Ето този. Много е лесен. Става много хубав. Нужни са ви 3 цвята. Аз съм избрал бял на Golden Rose. Този. Средния ми е на Essence. Зелен на Essence номер. Няма номер. На Golden Rose, този, който е белия, е 4. И последния е на тъмносин, е на грабини. Той е B13. Така. На една така съм се го направила, за да ви покажа как изглежда. Ако ви харесва, искате да си го направите, продължайте да гледате. Сега, нанесла съм основа за лак вече и продължавам ще нанесем белия лак върху ногтите. Така. Като приключим с белия, трябва да изглежда по този начин. Така, сега ще продължим с сенса. Ето този белия. Сега ще покажа как ще го нанесем. Като стълбичка трябва да се получи. Може да си изберете тук да е най-ниската и тук най-високата, или обратното. Въпрос на вкус. Мене вътрешната страна ми е най-високата, а страна ми е най-ниска. Ето така трябва да стане, в зависимост кой както е решил. Аз съм решила така и така ми се получава. Според мен така се получава много хубаво. И за това съответно съм си избрала такъв. Разбира се, този лак не съм го измислила аз, видяла го в едно клипче в YouTube. Но беше с различни цветове, аз го правя с тези, понеже ми харесват. По-летни са, нейните бяха по-тъмни. Не ми допаднаха толкова през лятото да ходя с по-тъмни есенни цветове. Затова реших с тези. Нейните бяха различни, казах вече. Да не се повтарям. Да не си помислите, че аз съм го измислила този лак. Нямам намерение да се принасям услуга от това. Така, като приключим и с зеления, синьо-зеления реално, трябва да изглежда по този начин. Сега взимаме този най-тъмния, който е моя и блестящ, изглежда много. Сега ви покажа как го нанасяме. Ето.
трябва да се вижда зелената черта, колкото искате да е дебела тя. И се получава ето този ефект. Не знам дали виждате. Като приключа с целия, ще ви покажа как стане. Как се получи. На мен много ми харесва, надявам се на вас да ви е харесало. Ако пък не ви е, може да измислите някой много хубав и да го пуснете. И аз така ще прихвана някоя идея. Например, имам един лак, който е червен и черен и на два пръста съм сложила дентела. Това го измислих, може да не съм го измислила, и други хора да имат такива, но аз съм видяла в YouTube, съм гледала, затова съм решила този. Така изглежда приключения маникюр. Не знам как се вижда, ето така, много хубав. Може отгоре да нанесете топ лак, ако искате. Аз няма да понасям, понеже не виждам нужда от него. Ако на вас ви харесва с топ лак, мога да помогна. Ако ви е харесало видеото, натиснете пръчетата нагоре, коментирайте и чао! До после!